Здравейте хора, днес ще правим Try Not to Laugh Challenge. Okay. Go run, Josh. Това просто... Какво му е смешното това? Той просто го пречупват. Go, Julian. Go. Футбола не е за нубове. Нито пък за малки деца. Добре, сега ще реагираме на едно клипче на Heaven. И той също ще прави Try Not to Laugh Challenge. Но неговите видеа са много по-смешни. Музикън се, това е Try Not to Laugh Challenge просто. Знаете процедурата, аз гледам клипове, не трябва да се смея и вие... И сега също дали гледате ще... клипове, не трябва да се смеете. Но дали преди да се започнем, разсмеем? ще изчакам да лайкнете клипа и да се абонирате, защото не сте го направили, абсолютно сигурен съм, така че ще си изчакам. Все още чакам. Между другото, много хора казваха, че когато паузираш клипа е читване. Добре, сега всичко е точно. Почваме. Маймуняк. Какъв е този маймуняк? През целия клип ще мълча. Колко смешно, пукнах се от смях. Трябва да се напиках. Това какво хвърли, бе? Това не е смешно. Това е гадно. Така. Между другото, много хора казваха, че когато паузираш клипа е читване. Което горе-долу е вярно. Затова няма да паузирам клипа, освен нали сега. Какво се случва? То мърда! Това е като това, какво беше? Да. Този не е особено мен. Да, забрах как беше на докучи, ето браш снега. Видяхте ли го това? Тук е нищо смешно. Нищо смешно. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Яба! Моля? Това трябва да го цензурирам, бе. Как може такива неща да пускат в интернет? Само погледнете. Погледнете. Моля? Перверзни костенурки. Това трябва да го цензурирам, бе. Как може такива неща да пускат в интернет? В момента гледате две космати топки, които се дърпат. То от какво бяга? Валхала! Какви са тези пуйки, бе? Shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Аз съм от тези хора, които почти никога не се смеят. И това наистина беше много смешно. Окей. Да озави, бе! Какво му е смешното на той просто? Разцепис.
Уау, ти бяха една. Тупият ярки дито. Олеле. Вау. Най-любящата пуйка. Това го знам. Това не е смешно. Стига се смя! Еу! Гад се Какво опитва това да е? изяде щереш. Какъв е то гущер, е? Майко, голем бузи има. Шавабен, Шенайзен, Германишвин. Когато кучето ти сладне. Всеки път с животните. Олеле, този какво ще стане? Ай, иха! Уй, ихи! Ух! Използвай силата, Люк! Какво се случва? Вятър ли? О, духа ги вятър. Вой. Вставай. Стига спа. Давай. Валхала. Аладин, мадафака. Това е слабо. Е, това се вика про. Олеле. Вика така. Олеле. О, One shot. това го остави на място. Headshot. Вой, какво? Бас дебелото доги. Вижте какво е дебело. Доги. Вой! Еха. Когато се прибираш един на обяд с тролея. Еха. Братишка, я не знаю, почему мы все такие. Каква любов? Любов ли бе да го опишеш? Hey, boy, What? let go of my dog and get on out here. No, this my dog. You ain't gonna do nothing. I'm about to make you my dinner. Dinner for who? Fine. Your wife and your nepson? Bring that piece out. Как беше фанал кучето? Why you had to Come hit on, your bud. Валхала. just playing? Like, Море. Моля. I am the one. Е, това се вика. Напар. Ало, тъглай. Защо тата ти ме смешна, бе? О, Генго. Генго поудява. Ая! Ая! Генгото поудява. Ау. И у камерата. Не разбирам това, защото трябва да е смешно. Олеле. О! Яйкс. Яйкс. Това си го. Това прасе ли е, бе? Какво прави? Това прасе? Ко? I believe in miracles. Where you from? You sexy thing. Ами сега. Какъв заклинчос? Да му се не види живот.
Това змия ли трябва да е? Да, Айде, му това се е нави смисъл. живота. И кучето. Какво се случва тук? Окей. Окей. Не знам вие какво ще кажете, аз мисля, че задобрявам и вече научавам всички меменца в интернет. Но този клип ми беше пратен от един от вас, така че ако имате други по-яки... Я да видим ето. Ще го как хъргасва. до вас с помощта на GRX, геймърските конфигурации от десктоп. Добре дошли в поредният или четвъртият, ако не се лъжа, трайнет толеп или не се смее предизвикателство чалендж. А, ето го той, а. Време за дълго очакване да се смей чалендж, трайнет толеп чалендж. Абсолютно никога не правен до тук клип. Сега, този клип исках да е малко по-различен, исках да пробвам с български видеа, понеже най-трудната част от тези клипа е всъщност да намеря видео, което е смешно, което всъщност става за гледане и което не е абсолютна тъпотия. И се опитах да намеря такова българско видео, обаче единственото, което намирам са нашите братя роми, така че не мога да намеря нещо хубаво, но ако вие имате нещо интересно, което е смешно за гледане и става за гледане, оставете го долу в коментарите. Не забравяйте да се абонирате, ако сте нови. Не забравяйте да харесате клипа за още такива дебилни клипове. Да започваме. Окей. О, виждам Gangnam Style портрет до него. Окей. Да, мисля, че това... What the fuck беше това, бе? Oh. Ко беше това, бе? Стига, бе! Не съм стигнал 40 секунди от клипа и вече... То само такъв. Майко, какъв плесник има? Still haven't found my berry. Добре, тук двете повече днес. Никога. Вау. Еха. Доста умен човек е този, бе. No fighting. Shakira, Shakira. I never really knew that you could dance like this. Ебане! Shakira, Shakira. Ебане! Ой, брат. О, прибиване. Това беше изхвъргане. В пазен беше прътен. Това е средно. Става мода на се. Не е смешно. Дава се по-напред. Направо съм 14 000 такива клипа. Трябва да не се смее толкова лесно. Не се смее, бе! Спри да се смееш! Спри! I'm so happy 'cause I'm a gummy bear, gummy bear. Fucking mother. Добре, за... Той му щупи клетката. О, щупи му къщата. Как го попържа?
That's what it needs. Another one. These kids shouldn't even be. Влез му на топалки, бе! Right? Влез му на топалки! Тук прекалено. Когато има нещо такова, си личи колко прекалено много са се опитали да е смешно или не е смешно. Както това. Това не е смешно, това е тъжно. Когато някой се опита прекалено много да е забавен, той не е забавен. Като мен. My cat's in the lamp. What? Кой крещи, бе? Слушайте как крещи. My cat's in the lamp. Кой крещите? Питник! Моля? Какво е това, бе? Вярвай в душата на картите, Люк. Колко клипа трябва да направя на това, че да не се... Monkey jumping on the bed. One fell up and bumped his head. Mama called the doctor, Моя Камила. and the doctor said, "No more monkey jumping on the bed." Колко такива клипа трябва да направя, че да спра да се смея на дебилните неща на света, просто не знам. Искам да направя един клип, в който просто стоя така. Ама не мога. Оле, майко мила. Какво? Ама не мога. Оле, майко мила. Това е нещо, което от тук нататък завинаги ще бъде в моето подсъзнание. Еха, този мотор е герой. Този мотор беше герой. Вау. Окей. Окей. Very brave mature. Майко. Удаде. I'm gonna do a roast song. Мислите ли, че не ви дразни? Спрете клипа на тази помислете. Ами, не знам какво да ви кажа. Явно денят, в който ще порасна, не е днес. Какво да се прави? Надявам се, клипа ви е харесал. Ако цъкнете тук някъде, предполагам,
Някъде тук може да Не се те абонирате. за кожното Ето лице. тук някъде ще има линк. Здравейте хора, аз съм Лагаров и добре дошли в още един епизод на GTI San Andreas Митове и легенди. И днес във вашата любима поредица ще разследваме митът за коженото лице или Leatherface. Първо хора, какво е коженото лице? Тоест, кой е коженото лице? Ако сте гледали филма Тексаско клане, Texas Chainsaw Massacre, като цяло този човек, същество, коженото лице идва оттам. И това е човек, който е сериен Напишете убиец, долу в убива коментарите дали жертвите сте с виждали резачка. Лицето му е обезобразено и заради това той убива Дали сте жертвите си, гледали прави си дрехи Тексаско хора клане? от човешка кожа, буквално си шие човешка кожа върху лицето. Има няколко места на мапа, които са индикация за коженото лице. И първото място е това. Не е като да кажете непознато за вас. Правил съм клипове тук за съвсем други неща. Интересно на това място е и това, което ми привлече моето внимание и вниманието на всичките хора, които като цяло търсят митове в тази игра, е този стол. Този инвалиден стол, инвалидна количка. По филма Тексаско клане хора има инвалидна количка. Бащата на убиеца мисля, че е в инвалидна количка. Тези дървени кръгове се използват за убиване на кабели върху тях, но не знам къде по-точно тук са използвани тези кабели и защо са разхвърляли навсякъде из плажа. И до ден днешен се чудя винаги през всичките тези години, в които съм играл тази игра хора. Играл съм играта от малък. Защо свети червено това нещо? Защо? Хора, сега ще ви покажа едно от местата, от които произлиза тази легенда, този мит за коженото лице. Та място се казва Паноптикон или Паноптика. Това е част, която е близо до Сан Фиеро. Ще ви покажа като цяло самото място и защо се смята, че тук живее Leatherface. Като цяло това място е пълно с колиби, които отново са облани в кръв. Просто пълно насякъде кръв хора. Кръв насякъде. Също така още първоначално през 2004 година, когато е излезнала играта, това е първото място, от което произлизат митовете. Като цяло едни от първите митове и легенди в цялата игра, оригинални митове и легенди, още преди има модове, започват от тук, от това място. Просто има прекалено много теории за това място. И си има защо, както виждате, е супер крип, има разчупени дървета от светкавица, може би. Също така, още от началото хората са казали, че на това място през нощта понякога се чуват звуци от резачка. Ще си кажете, да, това е място за сечене на дървета, обаче през нощта, кой сече дървета през нощта и кървавите колипки продължават. Имаме паркиран Vortex. Vortex е това превозно средство, което може да ходи и по суша, и по вода. Още странни дървета. Като цяло, доста готино кътче, смисъл доста е красиво, изобразява доста добре природата. Но просто има нещо странно на това място и така и не знам какво. Също така тук, точно до мястото... Какво беше това по дяволите? То караше назад и се завъртя. Точно за това дойдох тук, защото точно на този път до мястото се случват супер странни неща. Сега ще видите. Ето вижте какво става на този плаж. Пиша, просто спират хората тук и просто е така започва да ходят. И е някакво много странно. Още един човек спира тук. Просто оставят превозните средства и започват да ходят на някъде. Още един. Не знам хора, обаче този човек, който караше назад, просто ме изуми. Това нещо до сега не го бях виждал в тази игра. Човек ми изглежда съмнителен, винаги ми изглежда така. Ей, какво правиш около колата ми, бе? Този странен човек, който се ми показва и друг път, един от заподозрените и потенциален човек да бъде убиец с резачка. Винаги е бил супер крипи и може би той винаги е бил страх от тоя. Доста е крипи. Искате ли да ви покажа най-голямата ирония на това място и просто най-голямото доказателство, че Leatherface обитава място? Както знаете, както ви казах, той е убиец с резачка. И вижте какво имаме тук. Резачка. Точно до още една от кървавите къщи. Просто имаме проклета резачка, хора. Също още нещо, което искам да ви кажа. В официалния сайт на Rockstar Games пише малък котка за това място Паноптикон и там пише следното. Място е разположено в Сан Фиеро, хубава селска част, доста красиви борове и такива работи. И също така пише, винаги е имало нещо странно за това място. Със сигурност през нощта се случват някакви мистериозни престъпления в това място. И това са го казали Rockstar Games. Този мит е потвърден. Тук живее коженото лице.
Но честно казано, аз не мисля, че е добавен в оригиналната игра. Не знам поради каква причина, просто е щял да изплаши преклено много хора. Включително и мене като малък, защото ми се е случило тази игра да ме наплашва и да не мога да спа. Все пак бях малък. Има доста модове и клипове в YouTube. Мога да ви кажа, че всичко от тях е фейк. Пробвал съм всякакви неща да го намеря. Няма го. Просто съм изследвал това място. Ами хора, като цяло това беше смисъл, както ви казах. Това са нещата, които се знаят за Leatherface. Да видим Leatherface. Оставя нещата така, както знаете. Винаги искам да си правя клиповете максимално интересни, така че всъщност няма да говоря много, просто ще направим още един оглед на мястото, само че ще изчакаме да стане тъмно. Добре, вече мисля, че времето е достатъчно страховито, за да направим още един бърз оглед. Чува се, нали, да пусна First Person. Айде малко с First Person ще поиграя. Малко ме ще чу нещо като че ли. Не съм много сигурен. What the fuck? Какви са звуци? What? Не от моята резачка. Окей, хора. Направих малка модификация така заради вас. И посрещнете Leatherface, коженото лице. Това като цяло е митът в играта, смисъл. Rockstar може би са мисли да го сложат този човек тук, но явно не са. Просто вижте колко е зловещ. Буквално това е човек от играта, просто е леко модифициран. Вау, той тръгна към нас и ще ме хване. О, шит. Взимаме си зеленото сабре. О, fuck you. Не. О, колко е крипи, вижте му очите. Вече досетихте ли се кой е това в оригиналната игра? Просто не знам какво мислите за това, че така съм го сложил този мод. Ако искате просто още такива някакви страшни модове, които може да ги тествам и да ги играя, може да ми напишете долу в коментарите. Oh shit. Fuck you. Аре бе. О, не. Добре, не ми се кри само, бе, човек. Много си слаб, майче. Фък. Окей, малко ще пробвам със снайперчето. Чага, ей! Видяхте? Оттам ще дойде. Майната ти, човек! Фак, не знаех, че един мод на GTA San Andreas може да е толкова страховит. О, не, почвам го с колата. Почваме го с зеленото мистериозно сабре. Не ме питайте откъде имам зеленото сабре. Изненада. О, не. За малко ми беше. Това ще го драйв-байнеме. Шит. Какво да го направим? Малко е това. Сега кой гони в момента, а? Кой гони, май ще сгори. Оуч! О, не. Ма си дига ръцете. Копелето. О, шит. Какво е това оръжие? Бомби. Ако ни хване, дали ще е тежко? Дали ще е тегаво положението, ако ни хване? Айде бе, брат, направи ми нещо. Толкова ли си бавен? Ходиме в такти двамата, само че съм назад, той е напред. Всички малко карата, О, не. То много ме подхвана, не. Това беше за малко. Окей, вече на супер малко HP. Чуда се как да го убия. Може би ще го ръгнем с ножката. Добре. Айде бе, Leatherface, не ли виждаш тука? Мале как се засилил. Ей, убихме с снайпера просто. И хора, това беше малкото модче за Leatherface. Има супер много такива модове, които са с... И така, хора, клипът тук мапове, свърши. които са модифицирани. Това е просто Оставете лайк, се мод. абонирайте Бих и направил напишете отделни долу в епизоди за коментарите други дали такива този модове, клип ви които са много хареса. по-готини. Примерно И епизод само се за мода. видим И отново. да, ако ви мислите, че това е било